Здравейте! Днес в поредния епизод на нашето шоу "Как да си направим матрак" за нас и нашата половинка. Аз, любимецът на цяло едно поколение, Цецо Спецо, ще ви разкрия тайните на семейния матрак. Ще ни трябват няколко помощни средства. Сода или мая за хляб, козунак, използваните автомобилни гуми, дискотечни салфетки, пластмасови бутилки, телбот, дантелени перденца, 50 захарчета и множество плюшени играчки. С тях ще създадем не един матрак, ами два в един. Теоретично погледнато, вие харесвате по-меко, а партньорката ви по-твърдо. Затова започваме с вашата мека половина. Нареждаме козунаците. После слагаме салфетките и нареждаме отгоре плюшените играчки. После поръсваме така лекичко с сода, мая или друг набухвател. Минаваме на твърдата част за целта. Слагаме автомобилните гуми полегнали и пълним с пластмасови бутилки. Разпръсквате и малко захарчета, за да събират влагата, като в кутиите за обувки. За финал постилате пердето и защипваме хубаво с телбот за новия си матрак. Повярвайте ми, че жена ви ще бъде доволна поне месец и ще ви посреща с ракийка и салатка по пенюар. Разбира се, има по-добро решение. Матрак Армония Дуал. Армония Дуал предлага възможност за избор на твърдост спрямо индивидуалните желания на всеки партньор, яловит с мек и нежен на допир текстил, изящен дизайн и средно твърда опора с безсрочна гаранция само от Магнифлекс.